Стиви, не дай така, приятел. В какво ме забъркваш? Елмо, ако типовете дойдат въоръжени, ще ми трябва подкрепление. Аз дори не знам откъде се хваща пътлакът. Как да не знаеш? Това е цевта. Ако искаш да стреляш, трябва да сочи към противника. Тони, какво има? Защо? Мамка ти, Стиви! Тони, какво става? Чакай, не дай! Това съм аз! Нали сме приятели? Тони! Виждате ли, това е проблемът. Стиви така и не разбра първото и най-важно правило. Първо правило. Ако искаш да въртиш сенчест бизнес, го прави както трябва. Тео Гебърт, Фироз Дирани и Кели Аткинсън. Музика Джеф Ван Дик. Оператор Марк Уерън. Сценарист и режисьор Крис Нист. Сенчест бизнес.